Производството на захарни изделия се отличава с много високи скорости на поточната линия и голямо разнообразие от продукти. Ключов фактор е гарантираната безопасност на всяко изделие, както и неговата проследимост в логистичната верига. Вижте как Stabil Engineering интегрира доказали се решения за оптимизация на процесите в тази индустрия. Започваме с контрола на суровините. Металдетекторите Mettler Toledo работят с висока точност и надежност благодарение на ново поколение алгоритми. Интерфейсът им е интуитивен и на български език. Автоматично отхвърлят всеки негоден продукт от линията и така гарантират съответствие със световните стандарти за безопасност. След проверка следва опаковането и кодирането на продуктите. За точно поставяне на маркировка избираме мастилено-струйни принтери на световния лидер марки Мимаш. Принтерът 9330 печата с високо качество върху гланцирани картони и фолия, работи с намалено потребление на разредител и без нужда от ежедневно обслужване. За високоскоростни линии обаче препоръчваме марки Мимаш 9450. То осигурява печат на дата, час, партиден номер и текст на различни езици до 5 реда. Работи с глави за бързо съхнене на мастилото, достига производителност до 400 продукта в минута и 99% надежност. А ако търсите принтер, който отпечатва още по-голям обем информация върху фолийни опаковки, решението е серия Smart Date от марки Мимаш, нарицателно за термотрансферен принтер в индустриалния свят. След като сме поставили маркировката, идва ред и на инспекцията на продуктите преди те да напуснат производствената линия. X-Ray системите X34C на Mettler Toledo са разработени специално за детекция на индивидуално опаковани продукти. Освен че инспектират до 600 опаковки в минута съгласно всички регулации, с намален размер на конвейера до 700 мм и се интегрират по-лесно в линията. Контролът върху теглото на всеки продукт проследяваме с динамичните везни Garvens, също от Mettler Toledo. Те претеглят до 600 продукта в минута, като водят статистика за 100% от продукцията. Осигуряват постоянна обратна връзка към дозиращата машина, като това води до автоматизирана корекция на грамажа и отхвърляне на несъответстващи продукти. Накрая идва ред на кодирането на кошоните за групова опаковка. Принтерът Hotmelt 5940G на марки Мимаш работи с патентовани Touch Dry мастила. Печата с високо качество дори върху гланцирани опаковки на обща площ до 260 мм или по 130 мм от всяка страна на кашона. Автоматизираното етикетиране на кашони също е лесно и прецизно с принтер-апликаторите марки Мимаш 2200, носители на престижни награди за индустриален дизайн. Освен че печатат с високи скорости до 125 етикета в минута, гарантират ефективност на производствения процес и съответствие с GS1. А знаете ли, че всички тези системи марки Мимаш могат да се управляват от едно място? Софтуерната платформа Coles е ефективен инструмент за мониторинг, анализ и оптимизация на процеса по кодиране. Елиминира човешките грешки, позволява дистанционно прехвърляне на надписи към произволен принтер и дава възможност за едновременна смяна на надписите от принтерите по цялата линия. Вече над 30 години Stabil Engineering е утвърден лидер в проектирането и интегрирането на комплексни решения за индустриална идентификация, инспекция и етикетиране. С близо 1000 активни клиенти ние сме доверен партньор на повечето високоскоростни производствени предприятия в България. Със собствената ни линия етикетиращи машини Instelma реализираме успешно проекти не само в страната, но и на международния пазар. В основата на нашата работа стои StabilX, философия за грижа към клиента, която поставя неговите нужди, растеж и удовлетворение в центъра на всяко взаимодействие. Нашата 24/7 техническа поддръжка, сертифицираните ни и безопасни консумативи, винаги налични на склад, както и Stabil Training Center, в който обучаваме както нашите, така и вашите инженери, са естествено проявление на този ангажимент и част от всекидневната ни практика. Свържете се с нас!